Здравейте хора, аз съм Алексини 007 и сега ще играем мини survival games в хистерията с Стигес и Emerald Miner. Как сте хора? И Ваня дойде. Върнах се от почивка и ще снимам с Емералда. Да бе, няма що. Аре да бегам от вас. Аре да не се цепим в началото, че е тъпо. Добре, разрешавам цепенето сега, защото си намерих Iron меч. Ти лага, бе. Вече имам 2 Iron меча. Мен ми лагна компютъра. Да бе, Ваня се обади и лагна. На мен ми лагна живота. Да бе. Ваня бе, прекъсваш ми Hunger Games, лагна ми хората. Тя ще имат лагнато видео. Заради теб. Не те е срам, бе. Нямаш срам. Нямаш. Без срам. Хора, аз нещо изгубих емката майна. Без отбори. Човек ни мой са... Без отбори казах, Добре бе. Никой не е в отбор. Аз като казах, че го изгубих, имам предвид, че не го чувам. Лъжиш! Между другото, лъжи! Чакай малко, искам да кажа нещо много важно. Хора, купих нов микрофон на Снежо, което означава, че той вече ще се чува на клиповете. Но той преди се чуваше. Представяте ли си каква екстра? Не само ще виждате неговите клипове, а ще чувате какво той говори. Нали знаеш, че хората не те чуват? Снимам, ама хората не те чуват, защото съм с слушалки. Добре, аз ще им го предам. Значи, Стигес казва, че е купил слушалки на Emerald Miner. Не, слушалки. Едно и също, микрофон, слушалки. И хората ме чуват. Не те чуват, бе! Хора, чувате. Не го чувате, нали? Чуваме, как ме? В Русия спа? Да, бе, в Русия. Няма що. Аре, бе, да те къвтим. Искам да намеря втори чест. Мене ако ще ти е от полза, ако намериш първи. Аз намерих вече 7. Ти да не ги броиш. Да. Аз пък не. 7 8. Защо вече имам 2? Аз пък имам 15, бе. И съм отворил 2 честа. Имам чейн каска, Iron chestplate, Iron leggings и чейн обувка. Така ли, бе? Оле, сега някакъв тук написа Also a join. Ма няма да стане. Кога е евента? Днеска ще има ивент, ли? Тихо, бе! Ивент. Не го вярвам. Не почти умрях. И хора, да не забравяйте да отидете на моят канал и да ми харесате последното клипче с моята... Никой не те чува. Сашко, каква е тая количка? Бързо. Там на Доспат ли го снима? Да. И там ли си я купи? Фул кожен сет. Не, бе, ти да си купи си от хобито. От Доспат ли си я купи? Тая кола, знаеш колко е тая кола, бе? Тая кола 140. Да, бе, много е грозна. Сашко, много ми е интересно. Нищо. Нищото. Само риба ли има в тия честови, бе? Рибано. Ко? Буклуци ли има в тия честове, бе? Не, аз намерих бога на тока. Iron меч! Обърках се, де! Диамантен меч! Хора, нали го лъжа? Да, бързо. Нали го лъжа? Лъжа го. Как само се дава? Я да се задавиш ти, бе.
Клати за Снежо. Дали знаеш, че хората не те чуват, бе? Чуват Не ма, те чуват, бе! Аре, стига, бе! Абе, аз ти казвам кога хората му чуват и Ваня, кога ай хората не му падай от чуват. високо и да свършваме. Ми така. И вие падайте от високо и да свършваме. Аре. Аре, бе, падай, бе. Кой те Да, пита да мисля, искаш? че в момента съм в капан. Ма не ми пречи, защото намерих дървен меч. Оле, да не си в онова, дето пише It's not trap ли, какво беше? Няма да Много ми е интересно какво е това дърво. Какво е това? Сигурно това е някакво капан дърво. Дето има 4 честа отстрани му. Балкан стени дружина. Оя. Ами няма да не видим мръзва този Значи човек. аз наистина съм в капан, ако иска някой да дойде и да ме убие. Снежо като изгрева, Алекс като залез. А невъзможно, бе. Снежо, ще се телепортирам при теб да те убия. Може ли? Да, защото така става. Ми ако искаш... Аз ще пробвам. Снежо като припева, Алекс като римата. Тупла И това не е сложно. Емералд Миенер 82. Не може. Хората, I'll still join. хора, Emerald Miner не трябваше всъщност да е Emerald Miner. Ако не му беше штукнало нещо, сега можеше да сме тук с Алексей 007. Ивана. Моят никнейм, не знам какъв щеш да беше. Моят никнейм ще бъде SOS. А не ще бъде Крипър. Крип. За каква кърпа ми? Той говори за крипър, бе, Ваня. Да, бе. Добре, Алекс, кажи крипър без гласните. Или без съгласните беше. Да, бе, без съгласните. Кажи крипър без съгласните. Крип. Не, Ю. как? Ю. Крипър. Крип. Снежо като изгрева. Ако искате, ще ви дам координатите ми, че... някой... Ти не можеш да се измъкнеш оттам, докато не стане деатмач. Човек, на мен не ми работи F3-то, бе. Мен ми увеличава ми на... Само Снежо като Ето намерихте, бе. Какво беше? Снежо като изгрева. Какво беше на тази табелка? Katniss Katniss was И so невъзможно. hot the second book became catching fire. Сериозно? Кой беше? Табелка, където видях, беше Just a little tip. Don't die. Не умирай! Не умирай сега! Изпадам в тъга! Айде муквай вече, бе! Невъзможно е! Сашко не е муква, да, дразна се О, като Сашо, бебета. виж кой пише последно. Цветито. Да, бе, цветито е. Уе. Чакай да хапна една пържолка. Сашо, цветето е... от Ето кога хора, игра, бе? вижте тук какво пише. Катнис е била много гореща. Последната книга не ме интересува. Преди да е фанала огън. Цето, трябва да го питаме. Ти имаш ли му на Цето в Фейсбука? Да, аз мога. О, брат ми се включва. Дани! Макс! Циба! О, Дани! Как? Дани е моят...
Искам да кажа на всички фенове на Алексей 007, че аз имам домашен любимец. Куче. Куче, човек, нещо такова. Нещо следно между немска овчарка, човек и Саскоч. Не ме стъпава! Хора, само за сравнение, в момента не ми е лагнало. Просто ти седа и чакам някой да ме убие. Мен ме намерихте, май някой ме намери. Да. Снежо като изграда, Алекс като Някой залеза. иска ли да координатите? Давай ги. Аз не мога да цъкна F3, така че... Що? Човек, чобър, Тихо, ще попивя. Защото като цъкна F3 ми увеличава брайтнеса, не ви показват координатите. Вау! Само буклуци, буклук след буклук след буклук. Как е бе? Хикса ми е минус 716, Y ми е 12. На мен цялото семейство дойде в стаята. Оле, Саше! Какво иска майка ти? Добре, половината семейство ми се изнесе от стаята. Какво е бе? Тихо. Аре бе, няма ли да свършат тия хънгари, бе? Стига. Сега ще те разплача. Не бе, няма. Не съм чакал. Да бе, да. Нали бе, Алекс? Тихо бе. За какво му скараш на горкото защиства? Аз постоянно разкривавам братовчеци. Какво? Чашка. Някой ма цепи, Ваня, ти ли си, бе? Мара. Ваня ма цепна! Не, бе, базико е. Не съм аз. Аз съм далеч от сепенето. Ако беше Ваня, ще Да, се бе. скъс от кеф. Сигурно си, бе. Не, бе. Някой... Ами не, Не. аз не спокойно ще ти дам айтеми, ако те намеря. Аз съм ни. Той не може да излезне оттам, нито ти да влезнеш. Гол. Пипища. Аз ще се заробя в някоя дупка. Ма, Алекс, ти какво е той? Брат ми проваля твоя клип ми проваля. Махай го. Брат, бял. Снежо като изгрева. Ай, стига, бе. Залеза. И няма да млъкна. Няма да мъгне. Това ми се заби в главата. Не мога да си гома. Знаеш колко е просто, отсечи си главата. Колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? Снежо? Снежа. Има ли Лъквай, смисъл? Дани. Млъквай, Дони! Новите неща в честа не ми помагат особено. I eat ghost once. Какво значи това? Яде призрак някой. Алелуя! На координати Хикс минус 716, Y 12, Z... Не, благодаря, не ми се. Идва при теб. Какъв е то капан? Да не си в една лава, Ваня. Не. Алекс. Написах едно копче, има заклея. Много тъмно стана, бе. Няма ли дед мач, хора? Ми даде. Има. Не го ли схвана? Аре, бе! А? Бутнама, бе! Ни думай, бе. Ела ми ти, бе! Йоан, Не мен! Не, бе! Не! Но тук има още някакъв Така ли? игра хора. Това е Ваня, бе. Ей, уби ма нагло!
Не, Ваня, да поговорим о човек, не. Ваня го уби! Да, аз си помогнах, бе. Това беше всичко от мен, аз бях Алексей 007. Довиждане. Ма чакай, аз Ала още ей, не тя съм ще убил Ваня. убиеш, бе. Естествено. Ваня, аре, давай се, бе. Аре, това беше всичко от мен. Аз бях Алексей 007 с Емералд И аз печеля. Миенер, Ивана Няма да печели. и Стиглецес.